Франция кърви, а Европа е в шок. Нападения в ресторанти, заложническа криза в концертна зала и взривове до националния стадион. Това са част от атаките, които ужасиха жителите на Париж, емблемата на свободния свят. Следвайки своята радикална идеология, джихадистите от Ислямска държава откриха нов фронт в Европа, а невидимият враг вече е сред нас. За първи път в историята на Европейския съюз държава членка призова своите партньори за военна помощ. И докато Франция изживява най-големия ужас в своята следвоенна история, европейското общество си задава някои ключови въпроси. Защо страната се превръща в арена на все по-чести терористични атентати? Има ли бъдеще либерална Европа на фона на масирания имигрантски поток? И вижда ли се края на проекта Шенген? И може би най-важното, започна ли Третата световна война? Броени месеци след атаките срещу сатиричното издание Шарли Ебдо, Франция се оказа жертва на ново, още по-ужасяващо джихадистко клане. Над 130 загинали и стотици ранени. Това е печалната равносметка от атентатите, които окървавиха Париж в нощта на фаталния петък 13 и поставиха под съмнение бъдещето на либерална Европа. Всичко започна малко преди полунощ българско време. Тогава мощен взрив разтърси Стад Дьо Франс, където футболният отбор на Франция имаше приятелска среща с Германия. Да гледа матча в официалната ложа на стадиона беше лично и президентът Франсуа Оланд. Нападенията в Париж са дело на 3 координирани групи. Едната е опитала да извърши самоубийствени атентати на стадиона. Втората е нахлула в залата Батаклан по време на концерт и е открила безразборна стрелба. А третата е пресигнала с автомобил на една от улиците в центъра и е започнала да стреля по хората в заведенията. В рамките на няколко минути градът, символ на демократичния свят, се превърна в истинско бойно поле. В нападенията загинаха 7 терористи. Повечето от тях се самовзривиха, използвайки колани с експлозиви. Нека да видим кои са местата, които тъй наречените отряди на смъртта опръскаха в кръв. Първата им цел беше националния стадион. Според някои нападението е било опит за атентат срещу държавния глава, а според други символичен удар по двете най-големи държави в Европа. Друга атака беше извършена в сърцето на Париж, на ъгъла на улица Рубиша, известна със своя нощен живот. Последваха нападения в още няколко заведения и барове в 10 и 11 район на Париж. Най-страшното обаче тепърва предстоеше. То се случи в залата Батаклан на булевард Волтер, където се провеждаше рок-концерт. Повече от 500 души се бяха събрали, за да гледат изпълнението на групата Eagles of Death Metal, билетите за което били разпродадени отдавна. И изведнъж в центъра започва безразборна стрелба, а посетителите се превръщат в заложници на радикалния ислям. Близо 90 от тях никога повече не излязоха от залата. С болка и ужас очевидци разказаха за момента на трагедията. Беше ужасно, беше истинска касапница. Няколко души влязоха и откриха огън по нас. Викаха: "Аллах е велик, Аллах е велик." Още мога да чуя гласовете им в главата си. Концертът спря, всички лежаха на земята, а те продължаваха да стрелят по нас от балконите на залата. Обърнах се и се опитах да избягам. Тогава видях пред мен 2 млади мъже, въоръжени с автомати Калашников. Казаха ни да легнем на земята и стреляха без да спират. Един от нападателите беше на не повече от 25 години. Беше очудващо спокоен. Това много ме озадачи и тогава видях как застреля хладнокръвно най-близкият човек до него. Президентът Франсуа Оланд нарече случилото се акт на война и обяви извънредно положение за територията на цялата страна.
Тази мярка се прилага за първи път от края на Втората световна война. Освен затварянето на редица публични места, тя означава и пълен контрол над френските граници. В подкрепа на думите си, държавният глава мобилизира 115 000 души от службите за сигурност. Обявявам извънредно положение. Трябва да гарантираме, че никой няма да влезе в страната, за да извърши каквито и да е актове на тероризъм. Ние ще продължим борбата и ще бъдем безпощадни. Терористите могат да бъдат сигурни, че ще видят една решителна, една обединена Франция. Нека не забравяме, че петък 13 не е случайна дата в историята на Франция. Този ден носи и названието Черния петък от далечната 1307 година, когато са арестувани стотици рицари от ордена на тамплиерите. Подложени на ужасни изтезания, те направили самопризнания по обвинения в ерес и содомия. Впоследствие всички били изгорени на клада. Според легендата, от тогава се носи фаталната слава на петък 13. И нищо чудно, денят да не е бил избран случайно от джихадистите. Известно е, че те иронично наричат европейските държави кръстоносци, правейки аналогия с рицарските ордени от средновековието. Не закъсняха и първите международни реакции. В обща декларация европейските институции осъдиха терористичните нападения, а лидерите на най-влиятелните държави в Европа и света направиха специални обращения към френския народ. Искам да кажа на всички французи, вашите германски приятели ви подкрепят и плачат заедно с вас. Тези атаки по свободата не са само срещу Париж. Те засягат всички ни и изискват съвместен отговор от нас. Още веднъж ставаме свидетели на отблъскващ опит да се тероризират невинни цивилни. Този път жертви станаха жителите на Париж. Но тези атаки са насочени срещу цялото човечество и срещу универсалните ценности, които всички ние споделяме. Ще направим всичко необходимо, за да изправим виновниците пред правосъдието. Моето послание към френския народ е просто. Вашите ценности са наши ценности. Вашата болка е наша болка. Вашата борба е наша борба. И заедно ние ще победим тези терористи. Днес нашите два народа стоят един до друг, както сме го правили много често в историята, когато трябва да посрещнем злото. Нека не забравяме, че колкото и да сме силни, колкото и да сме подготвени, ние сме изправени пред същата заплаха. Кървавите атаки потопиха Париж в скръп и траур. Стотици хора се събраха на литийно бдение пред двореца на републиката. Точно там, където в началото на годината поставиха цветя в памет на жертвите от нападението срещу Шарли Ебдо. Сега мислим за нашите деца и внуци. Нашата страна е в състояние на война и това е ужасно. Такова нещо не сме виждали от Втората световна война насам. Но най-лошото е, че врагът ни този път е скрит между нас. Не мога да остана безучастна. Просто исках да дойда и да бъда заедно със своите съграждани. Всичко, което трябва да направим, е да се борим за мир и взаимно разбиране. Всички религии и култури трябва да живеят в мир. Чувствам се ужасно. Не знам как да изразя болката си. Просто не е справедливо. Тези терористични атентати не движат страната напред, не защитават религията и човечеството. Това са едни зловещи актове. Просто исках да дойда на мястото и да почувствам какво е станало. Това е една трагедия, каквато не се е случвала във Франция, откакто съм роден. Мисля, че това ще направи живота на всички ни много по-сложен, а това е ужасяващо. В знак на съпричастност с скръпта на парижани, Айфеловата кула потъна в мрак, а Европа запази минута мълчание. Солидарност с близките на загиналите показаха десетки хиляди хора от целия свят. От Вашингтон до Хонг-Конг и от Рио де Жанейро до Тел Авив. Опечалени, запалиха свещи и положиха цвете в памет на загиналите. А в тон с траура, операта в Сидни се превърна в първата от поредицата публични сгради, които бяха осветени в цветовете на френското знаме.
И ако терористичните атаки в Париж са шокиращо, то не са съвсем неочаквано събитие. Категорични са повечето експерти по сигурността. Статистиката сочи, че 1 на всеки 6 французи подкрепя идеологията на Ислямска държава. Освен това, в страната живеят много млади, отчуждени и гневни мюсюлмани, които не виждат смисъл в живота. Те са лесна плячка за радикалните мрежи и тяхната пропаганда към насилие. Според доклад на Сената, стотици французи попълват редиците на Ислямска държава в Сирия и Ирак, а завръщането им в родината ги превръща в бомба с закъснител. Аз не вярвам, че една общност може да бъде интегрирана. Цялата. Социално неравенство от една страна, различия в културата, друга страна, безработица, отчаяние, липсва на бъдеще, правят хората способни или да се поддават, но каквато да е идеология, която може да играе върху тези проблеми. Това, от което цяла Европа се опасяваше, се случи. Войната с радикалния ислям се пренесе и на Стария континент. Спящи клетки се пробуждат, идва подкрепление и от Близкия изток. За това говорят намерените паспорти до телата на част от атентаторите. За един от тях стана ясно, че със сигурност е влязъл в Европа през Гърция, заедно с група бежанци. Покрай бежанците, Ислямска държава почва да праща и други хора. Дали с фалшиви паспорти или с верни паспорти, дали с семейства или без семейства, почват да ги вращат, да ги внедряват в Европа. Всеки ден 10-15 хиляди влизат, отиват в Гърция. Това, което се прави Ислямска държава в момента, тя изнася войната от Сирия към Европа. Разследването предполага, че атаките са планирани и финансирани в Белгия. Заподозряна е малка терористична клетка в населеното с имигранти предградие на Брюксел Моленбек. Специална операция на местната полиция завърши с няколко арестувани. Задържани имаше и в Германия. Френските сили за сигурност също са на крак, в търсене на улики за атентатите. В резултат на нашата операция през последните 48 часа ние претърсихме 170 къщи, чието собственици сметнахме за подозрителни. Извършихме проверки в 19 департамента в района на Париж, в Лил, Лион, Тулуза, Марсилия и още някои по-големи градове. Кървавата нощ в Париж рязко засили позициите на политиците, настояващи за ограничаване на мигрантския поток към Европа. Популистката десница в редица държави надигна глас срещу бежанците. Полша, Унгария и Словакия за пореден път се противопоставиха на квотната схема за преселване, а лидерът на френските радикали Марин Ле Пен настоя за пълен контрол над националните граници. И в действителност, уплашени от случилото се, редица държави започнаха масови гранични проверки. Означава ли това смъртта на свободна Европа и края на проекта Шенген? Които мерки за сигурност не се предприемат, няма да са достатъчни, пак ще има нови атентати. Мащаба на тези атентати може да е различен, това е друг въпрос, на който не може да го предскаже. Според мен в Рим и Лондон ще бъдат следващите цели, а във Франция пак ще се повтори. В знакова операция продължила повече от 7 часа. Френската полиция щурмува 2 апартамента, в които са се помещавали терористи. По време на акцията северното парижко предградие Сен-Дени беше напълно блокирано, а околовръстният път на столицата затворен. В резултат от действията на силите за сигурност бяха арестувани 7 заподозрени, а за да не попадне жива в ръцете им, една жена се самовзриви. И докато полицейските акции срещу джихадистите в страната са в ход, френската авиация продължава да нанася въздушни удари по техните позиции в Сирия. Излитащи от бази в Обединените арабски емирства и Йордания, бойните самолети достигнаха и столицата на Ислямска държава, град Ракка. Нещо повече. В борбата си срещу терора, Париж поиска военна помощ от Европейския съюз. Съгласно член 42, параграф 7 от договора от Лисабон, всяка държава членка, станала жертва на военна агресия на своя територия, има право да потърси подкрепа от своите партньори. Този член беше задействан за първи път в историята на общността. Днес Европейският съюз, чрез гласовете на военните министри от всички държави членки, единодушно изразиха подкрепата си за Франция и готовността си да осигурят всичко необходимо, от което страната има нужда. Въпреки разтърсващата трагедия, парижани се върнаха бързо към нормалния си начин на живот. За много от тях
Дори страхът от тероризъм не може да надвие жаждата за свобода. Не можем да спрем да живеем само защото някакви идиоти се опитват да изплашат до смърт всички. Мисля, че даваме добър пример. Не бива да се плашим от тези хора и като продължаваме живота си както до сега, им показваме, че сме по-силни от тях. Сложно е да се върнем към ежедневието си, но трябва да покажем силна воля. Тероризмът съществува между нас и ни плаши, и ние трябва да се преборим с тези страхове. Важно е да си отговорим и на още един въпрос. Няма ли дупка между ценностите на Европейския съюз и неговата външна политика? Може ли да се сложи край на враждата между Запада и Русия в името на общата заплаха Ислямска държава? Американците, западните държави, включително Франция, за тях приоритета не е войната срещу Ислямската държава, а свалянето на единствената светска власт в Близкия изток. Дали ще им харесва или не им харесва, това е друг въпрос. Франция има 39 милиарда долара договори с Саудитска Арабия за да доставят оръжие на Саудитска Арабия, която официалната идеология на Саудитска Арабия по нищо не се различава от идеологията на Ислямската държава. Между другото, в това отношение Ислямската държава малко по-напред от Саудитска Арабия, защото Ислямска държава дават на жената да кара кола. А може би отговорът на този въпрос е много по-сложен. Може би е наивно да вярваме, че шепа радикални ислямисти от една отминала епоха могат да поставят съвременна Европа на колене. Тук е мястото да се попитаме кой финансира тази стройна структура, наречена Ислямска държава. Кой има интерес да купува петрол за жълти стотинки? Според американското разузнаване, от контрабандата на черното злато, джихадистите генерират печалби от десетки милиони долари месечно. А според руския президент Владимир Путин, те се ползват с подкрепата на 40 държави. И докато Вашингтон и Москва продължават да си подават топката, войната в Европа вече започна. Невидимият враг е в нашето общество. А имаме ли сили да му се противопоставим, зависи само от нас.